Над 300 деца от Старозагорските училища се включиха в първата по рода си съвместна инициатива на МОГР Стара Загора списание National Geographic Kids и община Стара Загора остави своя отпечатък. С огромен ентусиазъм учениците приеха идеята за създаване на най-дългата рисунка послание на тема "Душата на океана през моите очи, неговото богатство и опазване". Инициативата предшества откриване на забележителната пътуваща експозиция "Душата на океана" на National Geographic, съвместен проект на МОГР Стара Загора, МОГР Бургас и National Geographic. Щастлива съм да видя толкова много деца тук. Природата е това, което дава много радост в живота, но на което през бързовото ежедневие обръщам все по-малко внимание. Щастлива съм да ви видя тук и ви пожелавам приятни емоции. Участниците бяха разделени в 30 отбора, като освен от училищата имаше представители на различни сдружения с нестопанска цел, като Зелени Балкани и Ротаракт. Събитието се проведе на пешеходната част на булевард Цар Симеон Велики пред община Стара Загора. Организаторите от МОГР Стара Загора осигуриха огромния пергамент, на който младите творци изразяваха идеите си, както и всички необходими материали за рисуване. Какво ще рисуваш днес? Нашата идея е да нарисуваме бога на моретата Посейдон първо. Отстрани ще нарисуваме различни корали, различни красиви риби, морски същества и като цяло това е нашата идея да създадем нещо красиво и да пресъздадем океаните. Защо трябва да пазим природата? Защо е важно? Природата е важна за всички нас, за цялото ни бъдеще. Тя е важна за целия свят и мисля, че трябва да я опазим, за да просто да заживеем по-добре. Защото искам да запазя България чиста. Ти какво ще нарисуваш? Ние сме един отбор и аз ще рисувам ТЕЦ. Какво трябва да знаят хората, за да опазват околната среда? Защо е важно да го правим? Хората е важно да опазват природата, защото иначе няма да е хубаво. Океан, водорасли и риби. Защо решихте да се включите? Интересно ли ви е тук? Да! Това е най-хубавата тема. Защо е важно да пазим природата? Защото без природата няма живот. Огромното 30-метрово платно послание ще бъде пренесено до МОГР Стара Загора, където от 1 юни ще стане част от неповторимата изложба на National Geographic "Душата на океана".